Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Виртуална реалност, където ще играем Emily Wants to Play. Хорор игра не бях играл отдавна и не знам защо реших точно да се завърна с виртуалната реалност, но поне ще бъде забавно. Преди да започнем, не забравяйте, че може да пазарувате компютърни компоненти от RDS с промокод пакта за 3% отстъпка, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. Окей! Okay. Обстановката е страшничка. Нека го вземем това. Може да паузираме с този бутон, да интерактваме с този, телепортваме се. Можем да използваме фенерче, ако намерим. Добре. Нека разгледаме какво има в тази къща. Тук има телевизор. Намерих лище, което обаче... Ще мога ли да взема? Хайде! На тях не им пука за мен. Те никога не са ме обичали. Кой ти каза това, бе? Абе, хората се обичат, бе. Какви са тия глупости? Айде, къщо тука. What? Как се телепортна обратно там? А! Как беше изведнъж тихо, изведнъж тази врата скръсна? Тук имаме ваза. Мога ли да я взема тази ваза? Не? Окей. Нека видим какво друго можем да открием в тази къща. Ето тук има ябълки. Мога ли да си взема? Емили? Имаш ли нещо напротив да си взема ябълка? Тук има обърнати столове. Има някакви папки с червени кръчета по тях. Окей. Тук има също, но не мога да ги вземам. Нека дойда до лампата. Чакайте. Влязох в стената, демит. Не мога да мина по-близо. Как тогава да пусна? Окей, не пипам. Нека е светло. Мога ли да отворя тази врата? Добре, вътре съм. Какво имаме тук? Кухня. Let's play at midnight. Не, аз не искам пак да играем. Този хладилник не може да се отвори. Емили, защо не си изхвърлила буклука? Има ножове. Това не ми харесва. Какво е това? What the fuck? Спри! Ей! Мали как ми скара къла! Трак! Окей, нищо не става. Отварям тази врата. Не! Затвори! Махам се от тука! Бягай! Там се чуват звуци! Камбани! Това е лошо! Щом се чуват камбани, това е много лошо. Така, тук отново имаме това червено петно. Абе, аз май чух някой да стъпва. Чакайте да се махам до тука. Абе, защо звуците стават все по-силни? Бягай! Какво имаме тук? Мога ли да отворя тази врата? Окей, гараж. Кой изгъс? Какво? Къде? Не! Наобратно! Боже, защо е тъмно? Нищо не сте видали! Всичко е наред! Чакай! Какво прави тя там? Мале! Защо не мога да те хвърна? Това е тя! Тя преди ме изплаши! Шамарчета! Умри, бе! Гад! Мръсна! Виж какво пише тук! Това ти си го писала, нали? А да те питам аз тебе! Ще шляпна по главата! Стой си там! Не мърдай! Моля ти се! Не мърдай! Така, окей, ние преди дойдохме на тук. Чакайте да разгледам. Не! Не дай! Моля ти се! Не те гледам! Чакай! Как се светка лампата в хоба, бе? Стой! Ох, не ми стига! Демит! Защо ми е толкова тясно? Окей, ето сега вече.
Не, чакай, цветата ста. Ооо! Отвори се, отвори се, отвори се, отвори се! Чакай. Ще тичам натам. Тя е там! О! Вижте я! Клати се! Айде, бейби! Танцувай! Ей! Защо седиш като умряла, бе? Мале! Ей! Не! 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 Какво е това? Там има май телевизор. Лампа. А! Знаете ли, че аз оплетох в кабели тука? Губил обхват. Не, това е възможно най-лошата врата, която можех да отворя. Стой! Рън! Така, бягам насам, отварям тази. Не. Какво блъскам, бе? Окей, връщам се насам. Чакайте са, предният път, когато я видях... не знам. Тъмно! Тъмно! Бягам от тъмнината. Така. Чук нещо. Добре. Ето в... Не! Нещо пълзи! Това там фенерче ли? Това фенерче! Ама то много хубаво свети, бе. Всичко се вижда, няма що. Така... Тук имаме бележка. At least I had some friends in the basement. Сериозно ли имаш приятели, бе? О, боже мой, още от тях! Какво има тука? Защо е затворено? Не! Еко! О, боже мой! Отново тези камбани! Аз съм потен. Не знам за вас. Но... Но аз се изпотих. От напрежение. Камбани! О, не! Някой изгаси лампата! Фенера ми! Всичко е тъмно! Ще се мре! Хора, ще се мре! Светни! Светна! Ах, тази шивана игра! Ей, момиче! Ще те разбия сега! Чакай, аз съм доставчик на пица, сериозно! Не! Какво е това там, бе? Това чак сега го забелязах. What? What? Клоун! Тази наистина има приятели. А не, я няма. Окей, okay, аз хващам на... Със сигурност не е и на там. Окей, okay, нека видим в тази врата какво има. По-скоро зад нея. А, това е гаража. Окей, okay, преди бях тук. А, те двете врати водят до гаража. Добре, само насам не съм бил. Чакайте, че се оплетох. Окей. Okay. Ами, давам напред. Назад! Назад! Назад, бързо! Отвори се! Какво е това място? Какво спавня? О, Емери! Момиче! Не. Няма да те безпокоя. Прави каквото искаш насаме. Съжалявам много. Така, какво е това? Касета? Касета? Не! Спри! Log to help with my depression. He doesn't know. It's all about Emily. I can't tell him anything about that. But I'll record myself anyway. Maybe it'll help. Windows error. Nice. Защо си прецакала компютъра, бе? А? Да те питава с тебе. Мале, тази спи. Дайте да няма будим. Кошкайте. Така, какво има тука? А, килер! Не. Не обичам килерите. Чакай. Отвори се. Какво беше това? Кой е трупна? Кой е там? Добре, това не ми харесва. Да се чупи от тука. Нека видим какво имаме зад тази врата. Опа, малко напред. Така. О, баня! Прекрасно!
Има ли фенерче все още? Не. След като умях, си изгубих фенера. Окей. Защо няма туалетна хартия? О, супер. Има огледало на парчета. Това е късмет, знаете ли? Направо чудесен, мале. Защо падам от небето, бе? Добре. Ау. Не, къщо тука. Хващам друга посока. Връщам се насам. Здрасти, клоуне! Какво става? Ще ми направиш едно шоу, защото нещо не ми е забавно за мен. Така. Къде по този, бе? Чъки! Ти ли си? Някой знае ли кой е Чъки? Този! Къде отиде? А, боже мили! А, не. Тук още ще се пищи. Така. Не! Не! Мармот мръсен! Излез от дупката! Някой пропълзява там! Окей, връщам се. Чакайте сега. Ако не се лъжа, Емили трябва да бъде... Ето... Там? Чакай. По-близо. Мия вече я няма. Супер! Направо чудесно. Какво да ви кажа? Ох, плетох се. Каде ли помощ? Ще падна. Отварям. Клоуна си е там. О, боже! Чакайте малко. Малко ми дойде в повече напрежението. Каква е тази дупка, бе? Окей, тело? Има ли някой тук? Все още никой? Не! Камбаните! Смъртта наближава! Хора! Готови ли сте да се мене? Дън-дън-дън! Вратата се затвори, аз какво да направя? Какво става? Бягай! Не! Светлините гаснат лека по лека! Емили, защо те няма? What the fuck? Какво става? Не мога да ходя в мрака! Не! Моля ти се, редей! Хора, спипан съм и ще се обезя! А, камерите се оплетоха! Боже, не! Не дай вратата! Кой, какво? О, чакай! Фенерче! Светя! Окей, мога да отида в тази стая. Уау! Тук е крипи! Какво е това? I think they want to kill me. Не! Оставам си с грешно впечатление. Никой не се опитва да те убие. Никой! А тази врата сама ли се отвори? Окей? О, дай си пръста! Стойте, че се поначесах. Не! Без хилене! Пичове, аз бях до тук. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!